Здравейте, почитатели на Балансирано и вкусно! Днес ще направим една реакция на видео от канала на Иван Звездев, което наистина ме втрещи от това колко много некачествена и подвеждаща информация има в този клип. Нищо против нямам нито Иван Звездев, тъй като той, когато е бил млад, е бил страхотен атлет, бил е цирков артист и нещата, които той тогава е правил, аз никога няма да мога да ги направя, така че респект за това. Нямам нищо против и човека, който е негов гост. Той е треньор от фитнес, пулс, спа, ултра, лъкжери, мега шит. Но той представя една изключително невярна информация, която може да подлъже хората така, че да навреди на тяхното здраве, на тяхната телесна композиция и като цяло върху килограмите, които може да се натрупат, ако се консумира повече от това, което те направиха. Ще се аргументирам защо това е така. И надявам се в края на клипа всички да бъдете съгласни, че това, което видях, е абсолютна глупост. Така, нека започваме с видеото. Добра среща, приятели! В нашия канал имаме намерение да покажем всички аспекти на кулинарията, и полезните, и здравословните, и другите полезни, които пък не за всеки са полезните. Какво каза? Аз лично не разбрах какво искаш да кажа, но разбрах полезно, така че днешният епизод ще бъде полезен. Сега обаче искам отново да ви покажа един интересен десерт, който е здравословен за всички фитнес маняци. Здравословен за всички фитнес маняци. Абсолютно невярно твърдение. Това, особено за фитнес маняците, които следят и внимават какво едат, това... Така че гостува ни Петър Александров, мастер фитнес инструктор в Здравейте! Пулс Фитнес и Спа. България. Благодаря за поканата, точно така. Добре дошъл. Днес искам да сготвим заедно или нещо протеиново, полезно, протеиново барче, шокобадем. Нещо протеиново. Искам да обърнете внимание как това нещо, което ще сготвят, е нещо протеиново. Се казва, използваме изцяло натурални и добре подбрани съставки, които не включват захар. Така, използват натурални, добре подбрани съставки. Абсолютно съгласен съм. Обаче, не използват захар. Какво има предвид Петър Александров? Има предвид, че не използват бяла рафинирана захар. Да, не използват бяла захар, но пък във формите има толкова много захар, че само докато го гледам и съм в преддиабетно състояние. Не напълняваме, нямаме излишен прием на килокалории. Не напълняваме. Така, нека изясним нещо. Няма храна, която да ни кара да пълнеем. Единственото нещо, което ни кара да пълнеем, това е калорийният излишък. Ако ние ядем повече отколкото изразходваме, то със сигурност, без значение това каква храна приемаме, нашето тяло ще повиши подкожните си мазнини. Абсолютно без съмнение. Какво има предвид той, нямам абсолютно никаква представа, тъй като това, което направиха те, е с изключително висока енергийна стойност за много малък обем. Което значи, че трябва да изядем повече от него, за да можем да се заситим. А изяждайки повече, това означава и повишен прием на калории и, ако вече не сте разбрали, това води до надебеляване. В същото време са вкусни и насищат. Да, със сигурност са вкусни и насищат. Само че трябва да изям 10. Съставките, които ще използваме, са форми, бадеми, лешници, кокосово масло, какао и протеина прах. Така, нека да... Тези 5 продукта, които току-що той каза, са в челото на класациите по наситеност на калории за единица тегло. Със сигурност нито маслото, нито лешниците, нито формите, нито какаото, протеина на прах може би, тези 4 продукта по никакъв начин не могат да бъдат окачествени като диетични. Именно защото в много малък обем, в много малък грамаж съдържат много калории. Тук предимно калориите идват от въглехидрати и от мазнини. Формите са предимно въглехидрат, около 75-80, дори и малко повече грама въглехидрат на 100 грама. Ядките пък от своя страна са още по-високо калорични, тъй като мазнините имат по-висока енергийна стойност от протеините и въглехидратите. Направим еднородна смес. Така, 580 грама форми. Това е основната съставка. Въглехидрат. Добавяме бадемите, лешниците. Друга основна съставка са
Така като лещници и бадеми, много простичко. мазнини и много малко протеин. И за разкош му слагаме и 35 грама кокосово масло по незнайна причина. Формите са толкова лепкави, че съвсем спокойно могат да направят тази консистенция достатъчно добра, така че да може да се реже доста добре след като мине през хладилника, но пък що да не сложим и 35 грама кокосово масло. Нито ще ни доведе до по-добри резултати в фитнеса, нито ще подобрим нашата телесна композиция, нито са кой знае колко полезни тези мазнини. Не виждам абсолютно никакъв смисъл в това, което направи това момче. Не отнема време. Да, със сигурност не отнема време. Даже за същите калории бих изял една баничка с боза. При вашия стил на хранене, здравословния, Така. десерт ли е или предястие? Не знам как да го класифицирам, не съм запознат с този начин на хранене. По-скоро протеиновите десерти или така наречените високопротеинови храни. Протеинови десерти, високо съдържание на протеин. Къде е протеина в случая? Се пита в задача. Сега ще ви кажа колко всъщност протеин има в цялото това нещо. Има 92 грама, като 43 грама идват от протеина на прах. Но на фона на 3500 калории, колкото е цялото това нещо, 90 грама протеин са смешни и да наречеш това нещо високопротеиново е невярно и абсолютна лъжа. Влизат в графа снаксови или така наречените малки храни, които можем да използваме в забързаното наше сиво ежедневие. Няма да коментирам клишираните фрази, които използва, но това по никакъв начин не може да бъде малко хранене, защото за едно ето толкова голямо барче приемате едни 300 калории, това по никакъв начин не може да ви засити, затова изяждате още едно, 600 калории с 14 грама протеин за това нещо е абсолютна глупост. Така че нека това не бъде междинно хранене, а да го причислим към десертите, много моля. Да използваме като десерт също е добър вариант. За десерт. Основната цел е да бъде здравословно, да бъде вкусно, да добавя протеин. Основната цел е да бъде здравословно, вкусно и да добавя протеин. Здравословно ли е? Не е, защото в тези съставки, които той сложи, аз не виждам кой знае какви минерали, витамини и така нататък, които да направят това нещо здравословно. Вкусно ли е? 100% брутално вкусно е това. Мога да го кажа със сигурност, защото няма съставка от тези тук, които да не е вкусна. А дали добавя протеин? Ще оставя на вас да прецените, тъй като го сметнах и на 100 грама излиза, че има около 7-8 грама протеин, което е абсолютно недостатъчно за едно качествено хранене, макар и междинно. 7 грама протеин е абсолютно безумно. На фона на това, че има още около 35 милиона квадрилиона мазнини и въглехидрат. Към нашия протеинов прием за деня и да нямаме излишни съставки, като захарта, които могат да навредят към напълняване. Захарта, които могат да навредят към напълняване. Нали? Разбирам, че момчето се притеснява от камерата, разбирам, че това не е най-свойственото му нещо, той е треньор все пак, не е готвач, не е и телевизионен водещ, но нещата, които говори, са абсолютни глупости. Каза и за захарта, както вече споменах, в този десерт или снакс, или там както му казва, има изключително много захар и тя идва от формите. Да, няма бяла рафинирана захар, която много често става символ на дебеляването, на развалените зъби, на лошия начин на живот, но тя сама по себе си не е проблем. Аз не познавам нито един човек до сега, който да се е пристрастил към бялата захар сама по себе си и да може да изяде един буркан захар. Това никога не се е случвало, няма и да се случи. Всички хора консумират бяла захар, която е включена в състава на друга храна. Затова, когато обвинявате бялата захар за нещо, имайте го предвид. Например, в днешния работен, да кажем, ден, кой ти кога би го хапнал това барче? Би го хапнал. Като гледам телесната композиция на това момче, то със сигурност това барче не би го хапнало в никоя част на деня. Примерно сутринта, ако нямам време да закуся вкъщи, би го хапнал също след обед или след тренировка, в някое междинно хранене е добър вариант. Съмества изключително добре храните, които трябва да приемаме. Човек, моля те, това не замества абсолютно нищо. Това определено не е заместител на нито едно хранене. И е добър избор спрямо junk food.
Да, това не е junk food, има само 400 калории на 100 грама, но не е junk food. Трябва да я прехвърлим върху тавичката за печене. Благодаря. Започваме да прехвърляме върху тавата, малко по малко, за да можем по-лесно Можеш ли просто да го изсипеме цялото? след това да разстилим сместа с валяк. Да, има хартия за печене, това също е важно. Точно така. Един от основните елементи в приготвянето е хартията за печене, която се Защо слага... едно по едно е, брат? Всяка... Запомнете, хартия за печене се слага на всяка тавичка. Без значение какво ще правите, хартия за печене. Всъщност не е десерт, нали казахме закуска. Да, можем да го наречем по-скоро протеинов снакс, който да бъдем. Се сещам за чипсове, Точно, да. а това е всъщност нещо различно. Тук вече идва малко тънкия момент, както се казва, изгубени в превода. Снакс по принцип на английски. Само да кажа нещо. Виждате дори човек като Иван Звездев, който е бил страхотен атлет и е готвач. Той дори няма представа това, което му казва това момче, дали е вярно или не. Можете сами да си представите колко голяма е дезинформацията именно по тази тема. Моля ви, внимавайте откъде си подбирате източниците. Аз може да не съм най-добрият източник на такава информация, може да говоря ясно много глупости, но поне това със сигурност не го следвайте. Се междинното храни, което използваме в нашето ежедневие, а тук снакс е по-скоро храни, които като чипс, които приемаме. Да. А защо толкова голямо внимание обръщаш на протеина конкретно? Протеин е един от основните. Искам да чуя отговора на този въпрос. По принцип е изключително важен за нашето тяло. Това са аминокиселините профили, аминокиселините, които приемаме, за да може да възстановяваме тялото. С една дума те са изключително важни. Ето сега покриваме и започваме след това с валечето да разстиляме. Да, и в крайна сметка не обясни защо. Е по-лесно да разрежем самия десерт. Без да питам, направо започнах не. с ножа като хирург, съм малко Точно така бързам, трябва. че пациента чака, че е гладния. Като хирург. Добре. Може би на две или така. Не, те така ги ги така продават. Да. Аз взех с ръце, не знам, май не беше правилно. Ей, естет, виж. Браво! Браво! Аз Нека да пробваме какво сме направили. по-селски тръгнах, ще ти извиняваш. Точно така, това е протеинов бар. Не е протеинов бар. Нещо уникално е. Е много добро. Със сигурност е уникален, брат. В смисъл, той има 53 милиона калории. Бързо, лесно, вкусно и здравословно. Не съм очаквал наистина. И най-хубавото, знаеш ли кое е? Не. Бързо е, лесно е, вкусно е, но здравословно. Тези и още такива уникални продукти могат да се намерят в центровете на Pulse Fitness и Spa, изработени по уникални рецепти, ръчно направени, не съдържат захар и са един изключителен избор за нашето ежедневие. А готвите? Освен, че е фитнес и спа, Pulse явно вече е и кухня. По начин. И Не знаех за яденето тази услуга. Сладка има, услуга. да, и всичко е на ниво. Аз мисля, че и без да си на диета, трябва да го хапнеш това Абсолютно. парче. Аз мисля, че само ако не си на диета, трябва да го хапваш това. Много ви благодаря за вниманието. Мисля, че попълнихме още една празнота в здравословния стил на хранене. Да, със сигурност попълнихте една огромна празнота от около 3500 калории. Такава празнота запомнихте, че съм ви изключително благодарен. Така, шегата на страна, рецептата, която представиха днес, със сигурност е много вкусна, но според мен и предполагам според повечето от вас, тази храна има доста малко място в ежедневието на всеки един човек, тъй като е изключително богата на мазнини и въглехидрати, което е нещо, което не че трябва да избягваме, но трябва да се стремим да се храним с доста по-малко от тях. Да речем, че някой човек, който не разбира нищо от хранене, не тренира и не се интересува като цяло от този начин на живот, реши да опита този продукт и решава да замести вафлите с това барче, приготвя го, вместо да си купи вафла, изважда си от чантата едно такова, хапва го, обаче това е изключително малко като обем, няма да те нахрани в никакъв случай, затова може да изядеш още едно. Така, вместо
350, 400, 500 калории дори от една вафла, която хапнеш. Ти изяждаш две такива, които са над 800 калории и ти се чудиш защо не отслабваш. А причината за това е увеличения прием на калории. Затова много внимавайте как подбирате храната си, откъде черпите информация за това, коя храна може ли, не може ли. И аз съм изключителен противник на това да бъдем ограничавани от даден тип храна. Ако ти се яде нещо, изяж го, много имайте предвид, че трябва да го включите в дневния си калориен прием, който за всеки човек е различен. И да, може да се случи така, че някой да изяде дори цялата тава и пак да не напълнее, защото от един ден нищо няма да стане със сигурност, но това ако се превърне в маниер на хранене и всеки ден приемаме такива барчета, то неминуемо в бъдеще ще имаме проблеми с увеличаване на теглото. Надявам се клипа да ви е бил полезен, тъй като може и да не ви е харесал заради насмешката и иронията, с която подхождам към това видео, но причините са обясними и аз подхождам към този тип рецепти и към този тип информация с несъгласие, тъй като смятам, че те не са подходящи за обикновения Чичо Гошо или Леля Пенка, които искат да намалят теглото си, тъй като това не е подходяща храна за тях. Напомням ви да се абонирате за канала, ако това видео ви е харесало, дайте му палец нагоре. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващата рецепта.